99% от хората, които гледате това видео, не разбирате и не осъзнавате как Instagram правят милиони долари на ваш гръб, само с вашето време, без дори да плащате нито един цент. Затова сега ще ви обясня как работи всичко. Благодарение на това, че има толкова много маймуни с извинение като вас, които по цял ден плъзгат като бавно развиващи се във всички онлайн мрежи, Instagram и бизнесите, които плащат за реклами на Instagram, правят пари от вас. Давам ви прост пример, за да разберете. Аз имам, да речем, бизнес за сладоледи. Искам сладоледите ми да ги видят 100 000 маймуни, защото знам, че част от тези маймуни ще си купят моите сладоледи и аз ще изкарам много пари. Какъв е най-лесният начин 100 000 маймуни да видят моите сладоледи и евентуално да си купят от тях? Най-лесният начин е да си направя Instagram страница, да платя на Instagram някакви пари и Instagram да покаже моите сладоледи на всички маймуни, които по цял ден плъзгат нон-стоп и гледат и консумират и след това евентуално си купуват. Instagram взимат пари за тази реклама и не ги интересува дали аз съм направил продажби или не. Те взимат пари, за да покажат моята реклама на вас. И по този начин Instagram правят пари от вашето време, което прекарвате нон-стоп по цял ден в Instagram и TikTok, скролвайки като безмозъчна маймуна. Преди да дойдат социалните мрежи, същото нещо са правили бизнесите с телевизията. Плащали са си пари, за да може хората, които са пред телевизора, а тогава са били почти всички на телевизора, защото не е имало Instagram и TikTok, плащали са си луди пари, за да могат тези хора да видят техния продукт и евентуално да го купят. Но благодарение на това, че вече има толкова много идиоти, които по цял ден са в Instagram и TikTok, повечето бизнеси вече плащат за реклами на тях, а не за телевизия. Накратко обяснено, понеже знам, че има много хора с 2 IQ, които отново не разбраха. Благодарение на това, че има идиоти като вас, които по цял ден гледате и скролвате, Instagram и евентуално бизнесите, които им плащат за тези реклами, правят луди пари от вашето време и евентуално вашите покупки.